Добра среща, приятели! Вие гледате 3 януарски брой на Фолклорна трапеза. Днес ще продължи ретроспекцията на Фолклорна трапеза. Припомням, за този първи за 2015 година месец, нашия екип подготви за излъчване едни от най-интересните моменти от предаванията ни през предходната година. В 1 и 2 януарски брой ние ви припомнихме темите, по които работихме през първата половина за 2014 година. Днес продължаваме с видеообзора, с излъчване на откъси от третото тримесечие за старата година. Започваме с юлските издания. В рамките на първата юлска среща ние ангажирахме вашето внимание с едни от най-интересните погачи, участвали в конкурса за традиционни хлябове. Конкурсът е съпътстващо събитие на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Ще излъчим кратък откъс от първото ни юлско предаване. В българския фолклор хлябът е включен в почти всички обреди и обичаи. Той е символ на гостоприемството, но и на живота, на началото и на божественото благо. За трети път съпътстващо събитие на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2014 беше кулинарния конкурс за традиционни хлябове. Той премина при засилен интерес и се превърна в стимул за хора от цялата страна да замесят любимите си погачи и да ги включат в конкурса, проведен в туристическия информационен център в Хисария. Никой не е по-голям от хляба, нали така? Наистина, никой не е по-голям от хляба и хляба е нещо свещено, било за нашите деди, трябва да остане за нас и за нашите деца. Да правя такива неща, питки и хлябове, съм се научила от моята майка. Съм майстора на тази погача. От дете са ме учили моите баби да меса. Не се срамувам, това е гордост за мене. И днеска съм приготвил така наречената в нашето село погача Великденски кукулник. То Великденски кукулник се меси на Великден, първия ден на Великден и е преди самите козунаци. Леко сладка погача, украсена с червени яйца задължително. Изпича се в печка на дърва. Тищи се, така казва се при нас. Да не е много силна печката, да не прегори. Хляба е началото, пред хляба по-голям няма. Питката символизира Гергьов ден, това е празника на овчаря. Изобразена е кошарата, овчарското куче, овчаря, гегата, съответно овцете, които са агънцата в кошарата, слънцето, което изгрява на Гергьов ден и съответно гората, птичките, цялата прелюдия, която се вижда в Балкана. Хайде сега, кажете каква е рецептата. Ами, обикновена питка, която има микс семена много. Има тиквени семена, има слънчогледови семена. И отгоре е с кашкавал, с яйца. Просто традиционна питка, която по селата се правят. От себе си допълвате ли нещо така в рецептата, като я правите? Рецептата някога да. Зависи от, нали, какво имаме на личност. И какво е настроението? И какво е настроението? И всичко от настроението идва, когато работим. Журито на кулинарния конкурс за традиционни хлябове в състав господин Георги Топозлийски, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, госпожа Майя Апостолова от Туристическия информационен център в Хисария и госпожа Марияна Нуцова, сценарист на телевизионното предаване Фолклорна трапеза, оцени хлябовете в няколко категории. Thank you.
След журирането, хлябовете от кулинарния конкурс бяха подарени на хората от старчески дом Свети Иван Рилски в село Старосел. А всички участници получиха грамоти за кулинарните си умения и класирането в конкурса. Нашия видеообзор на излъчваното във фолклорна трапеза през месец юли 2014 година продължава. Време е да ви припомним и малка част от третия ни юлски брой. Тогава излъчихме серия от госби, приготвени от самодейките в група Росен Здравец към читалище Съгласие в Дебелец. Ето как в Дебелец правят лопушник. Готови сме с подготовката, сега да кажем какви продукти ще включва тестото. Ами след като сложим брашното, което ще го сичим първо, за да бъде по-пухкаво. Аз съм минала, нали, да ви покажа само така се свети. Ако има нещо прашинки, да се отделят и става по-пухкаво самото тесто. Така че трябва... Какво брашно използвате? Ами те сега най-различни. Повечето ние още си мелиме от мелницата, защото по селата имаме си жито и домашно. В Дебелец има ли мелница? Да, в Дебелец нямам, аз съм от Южна България и ползвам от там. Арента имаме и си правиме домашно брашно. Така, след като сме сичили вече брашното, правим кладенче и слагаме сулчица. Една лъжичка. Слагаме малко олио, да бъде по-хубаво чистото, да може да се точи.
сега една лъжичка. Така. И сега водичка. Момчето ще ми подради. Имаме помощници днес. Имам помощник. Помага на баба си. Я наливай, бабе. Наливай така по-мъничко. Водата е леко топла. Ако е гореща, няма да стане чистото хубаво. Ако е студено, пак хладка водичка. И така, като по-мъничко сипваме, месим. Дай още, бабе. А така, да се учат, нека да гледат, че то ние няма да сме все живи. Нали, трябва да наследят още малко. А така. Айде още. Готов. Благодаря много. Господ здраве да ти дава. А тъй да ме умесим то, майсторлата е, да умесиш чистото хубаво. Да може да се точи, някой пък дърпат. Например, моята баба само дърпаше. И пак става. Така че много зависи брашното. Чистото как ще бъде, то зависи от брашното. Ама, нали, месенето. Като и хубаво се умесва. Това е тесто без мая. Без мая, защото няма нужда да бухва. Да. Нали, не за другото си питката да стане гладка, хубава. Друго не ни трябва да бухва. То ни е торта, ни е баница. Така че... Енергично месите? Енергично се меси, докато после да пуща балончето. Пусни ли балонче и тъй като натисне сейчас пръщето и щом се връща тестото, значи е готово. И трябва да бъде мекичко. Кога е меко, по-лесно се точи. Така че още малко ще е готово. И след това ще почна вече да се приготвим под продуктите. Още мъничко. Я да пробвам. Не, още иска. А така. Почна да се оформи вече. Какви тестени изделия други приготвяте? Ами, правим и най-различни баници. Печем първо курите, после заливаме с плънка, за торта пак печем и така с кури. И да встане много лист на тортата. 5-6 корички правим и плънка. Там вече, когато сме се нагласили каквато е рецептата. И тъй правиме, по моя край правиме баница, която се казва кишулятка. Тя ли е най-характерна? Тя е много характерна за... Може ли за пак да кажете името? Кишулятка. Какво означава? Ами, значи тя се прави като писмо. Разточва се по-малка питка така. И намазваш с мазнината, повечето мас ползваме. Сега мажете вече олио, масла, други работи. Така, готово е вече тестото. Ще го загъним, да може да се отпусне малко. Да дръпнем една само. И почваме. Събудихте любопитството ми за тази баница? Някой път ще я приготвите. Да разкажа. Значи прави се кръгла питка, намазваш с мазнината и слагаме малко сиренци. Така е взотре, сирене е цар. Да. И почваме да нагъваме като плик. Така, четиртя краища, да се подалегнат, тупаме така с ногтите, тъй по нея. И печем на сажък. И става чудесно. Като извадим, намазваме с масълце отгоре. И това е? Капала съм се. И става много вкусна. Чакаме една върху друга, като ги намажа майка ми да ги сложи. Не обикаляме край масата и чакаме да хапнем. Нека да има за всички тогава. И така, правим.
Някой пръскат със солена водичка, кой както обича. Ако някой обича сладко, не слага сиренце вътре, ами маже пък със сладко. След подготовката на тестото казахте, че ще подготвите лопуша. С какво започвате? Ами за подготовката на плънката трябва да почнем от лопуша. Лопуша като се обере да се изми, така се изчиства от тези жилки. Първо минаваш, изчистваш всичките жилки. А така, да ни е на срещата, защото ето как има жилки, а обратно на листа така се слага. И след като го очисти, водата през това време е завряла, попарвам го за 10 минути, прецеждам го и почвам да го режа. Ето тук съм приготвила готов попарен, нарязан, ще го ползвам. Така. С лопуша почвам и друга зеленика, попърче и магданозче. Пак от вашата градина? От нашата градина, ето и тук измила съм го, нагласила съм го. Сега само ще го нарежем и ще почнем да запържваме плънката. Първо слагам лопуша, да може да се запържи малко. И след това слагам подправките. На лопуша отива много копъра. Лопушник без копър, нищо не, няма никакъв вкус. Това е много приятно. Да, много хубаво мирише и приятно за ядене. Освен тези подправки, добавяме кисело мляко, ако има. Като няма кисело, само прясно. Слагаме сиренце, слагаме яйчеца. И плънката е готова. Сега слагаме. Огънят е подготвен. Да запържим. Да. Слагаме тигана на огнището. Малко да нагри. Лелю, добринка, сега готов ли тигана? Затоплен ли е вече, за да започнете тигана, подготовката тигана на плънката? Тигана е готов. Слагаме олиото да загрей. Повечко олио се слага. Да бъде мазничък. Иначе кога е постно, не е хубаво. Като загрей малко олиото, слагаме лопша. Да пробваме. Да, загряло готово, олиото. Да. Готово и само, че не мога да стигнеш. Ето, да. Запражваме при постоянно бъркане, да не залепне. И малко щом, понеже е попарен лопуша, малко щом се позапрази, слагаме копъра и магданоза. Да добри аромата. Така. Разбъркваме пак. Допълнително, още малко и ще бъде готово. Ще време ще намачкам сиренце. Колкото повече сиренето, по-вкусно става. Ето сега малко скъпичко, ама един път как направиш, ще го направиш. Да бъде добре, хубаво. Вкусно. А, тъй. Чудесно. Така. Разбъркваме също. Сега вече можем да го дръпнем тигана. Горещо е тук. Понеже е горещо, малко ще изчакаме. Остана млякото и яйцето. И ще сложим първо яйцето, чупнем, за да може да стегне. Като разбъркаме, ето така да се смеси с плънката. Ето.
Най-вероятно лопушника става по-вкусен с топла плънка, а ако се смесят продуктите студени, ще се получи ли? Ще се получи. Ще се получи. Само лопуша да е изпражен. Да. След това сипваме мляко. Да видим какво е станало. Ето това. И ако има кисело мляко, слагаме 2-3 лъжички кисело мляко, за да добие малко киселинка. Като няма, може да сложим, който иска, ако е малко да накиселява, слага малко лимонтото или обаче ни. Не обичаме така и не слагаме. И това е пълнката, която трябва да сложим в коричките. Сега преминаваме към корите. Сега ще точим корите. Да видим дали ще се точи. Лелю Добринк, имаш пълната подготовка да започнеш точенето. Ами първо ще намажа тавата отдолу, да е готова. Голяма тава? Ами голяма, малка, каквато има. И зависи колко човека ще едат. Гости ли ще имам, само ни или ще бъдем. Вече според тавата, според гостите и тавата. Скоро. Тя се намазва хубаво да ни залепва. От какъв материал е тази тава? Медена, медена. Още от баба ми е запазена. И за баниците ползвам ние. В нея става най-хубава. Каквато и баница да сложите, става много хубава. Не е като обикновените. Така, тавата е готова. Сега тестото ще го разбием. Сега ще вземем брашенце. Първо поръсваме масата с брашно. Хайде. И най-любопитната част от технологията започва сега. Да, сега вече ще видим майсторлъка какъв е. Направим хубаво питката. Какви са правилата тук, които трябва да се спазват? Много. Душа стане съвсем кръгла или жабърди. Или псовидна, каквото стане. До майстора, нали знаете, някога се случва тъй, че може да се изложи. И разточил се колата, колкото може по-тъничка. Слагаме в талата, по мерката на талата, тя май бая голяма таличката. Се постараем. Трябваше още да постоим, а няма време, защото да се отпусне, че по-лесно се разтапи. Няма да навивате корите, а ще не, ги... Не. А ще ги редиме така. Тогава вита баница, тогава на витата баница прави се по-голяма коричка, намазва се, слага се пънчицата на една страна, или па из цялото, навиваш и... Правиш като охливче в средата и става витата баница. Ама сега няма да е вита. За да стане по-кръгло, трябва да се върти. И с много брашно да се точи. Много брашно да ни полепва. Ако сложиш олио, то мазнина не става. Пък така правиш да е. Пак мяташ. И тъй се точи. Слагаш го на тази страна сега пък. Почваш пък от този ъгъл. Нещо особено при изпичането има ли? А при изпичането най-напред на силна фурна, след това намаляш, защото точените корени са като купешките. Те бавно се пикат. Заради това намаляш и след това вече бавничко да се пече. Защото и плънката пък зелена и подмокре, иска повече печене. Това е цялата философия.
София, хайде. Помниш ли си кога за първи път си точила? За първи път съм почнала на 10 години. И като почнах да точа така само на една страна и то като стана едно дълго тъйно. И моята майка нямаше къде тиде нещо за нещо да взема. И като се върна, вика, какво си направила ти, какво? И ми точа, вика, какво? Ми що не го обърна, майко? Защо не го завъртя? Ми тъй дълго. Айде, събраме го на ново. И ми показа вече така трябва. Човек се учи, когато първо развали нещо, тогава се научава на хубавото. Като не развалиш, не можеш да се научиш. Така че, понеже ние сега вече рядко точиме. И... получава се. Получава се, но няма да е толкова свин. Готова ли е гората? Ами, мисля, че е готова. Я, значи, дай ми тук тавичката. А, тега. Дай да сложим, да примерим. Я да примерим, да ще стане. Опа, я. Лучили сме, луч. А, даже и голяма стана. Опа. Екстра. Ще потегнем маличко. Как се казваш ти? Ива. Ива, имаш ли желание да опиташ да точиш и ти? Гледай, баба. Ами и може. Ще ти дам сега да почнем да, до някъде и ще ти дам пък ти да разточиш. Не нали наследници са, да трябва да знаят. Баба вече ще остари, ще иска баница, пък кой ще ги прави. Ще ти ще ми разточи. Виж, както аз съм е молила, както аз съм е гледала, тъй тя съм гледала. Ива може да сложи брашно? Да, то се има баба. А те първо се слага. Стих. Хайде отгоре сега маничко. Браво, мана баба, маничкото. Я, колко и послушно. Пък и много приема тя, бързо се учи. Ива, до сега месила ли си, точила ли си? Опитвах се няколко пъти, горе-долу се получи. Как? Не учителя, то зависи от учителя. Така основните правила вече станаха ясни, да. Може Ива да опита. О, да видим. Да. Али, знаеш, баба, и те завърташ и то става. Айде да видим сега какво се научила да си гледа. Няма се. Може би с малко по-силен натиск на тичилката. Ами ще натиска, за да се разточи. Тежки балонче ще прави, значи добре е тесто. Хубаво е тестото, да. Така. Аз завърти. Да ти сложа малко пъшнице. И след това ще метнеш върху тичилката. Браво, я искам кръгличко, за младото си, младото. Сега тъй ще кажеш. Замикни баба, така? Ще държиш тестото до нея. Така. Ай, че, ако се случиш на някоя свикърва, да иска баница точена. Лело, добринки, готова ли е гората и доволна ли си от резултата? Почти е готова. Много съм доволна. Я вижте каква е хубава. Тя от мен по-хубаво я направи. Браво на нашата помощничка. И сега не остава нищо друго. Да сложим плънката, да покрием отгоре с тъскода и да, от тук готова. Баницата готова. Айде сега ще сложим тук таричката. Да ще сложим плънката. Това с колко кури го правите обикновено? Значи при точените кури поне
7-8, ако е по-дебеличка, по-тъничка. Пък ако искаш по-дебеличка, 12. А като се редуват кора, плънка, значи, кора, плънка или? За да стане по-добре, сложиш кора, плънка по-поманичко, обаче да има навсяка, да може да се видели, като почнеш. Правилото е при по-тънките кори, по-тънка плънка. По-тънка плънка, да може да има навсяка, след всяка коричка да има плънка. Малко олио ще капне. И мазничко. Да не засъхва. Дай, мама, аз ще сложи. Дай. И сега... Те ще помиме тега, че малко от въжненката, от планката и поливаме отгоре. Така ще има и по-хубав вид. Разбира се, горе се стане една хубава коричка. Ай, ще разтъй, разточим, ай, и правиш ай така, да се може насякъде да отиде тук от блъжненкът. Еми, това е цялата работа. Сега остава да се изпече. Става да се изпече и да ви пожелая добър апетит, който може да опита. Ще нарежеме, да я опитаме. Тук ще я печете в огнището. Любопитна съм да видя как се поставя, как става това. Гледам, че печта е опалена и готова. Ще сложим тавата с лопатката, ще тикнем навътре и затваряме печта и ще чакаме около половин час до 40 минути. Ще се наблюдава? Да. Ами от време на време, то много не се отваря пища. Знаеме се от други път, както е било, от половин час, като стане, ще отворим и вече тогава, ако иска допълнително, още 10 минути. Може да поставите. Забираме капата. Предполагаме, че баницата вече е изпечена, нали така? Да. Нека да видим как изглежда, вече готова. Баба, отвори вече фурната. Готова е, готова е, чудесна станала. Еш как баба коричка стана. Айде, баба, да я сложим. Готова е. Лопушника с апетит да го едем. Всички ще почерпим. Благодаря ви, чудесно изглежда наистина баницата и уха е много приятно. Благодаря, жива и здрава да бъдете и още много баници да направим. Ще направим, Господ, да ми дава живот и здраве, ще правя докато мога. Ще посрещам и като вас гости, и роднини, и всякакви. Върлихме се стремглаво към четвъртия юлски брой на предаването. Тогава говорихме за водата. Всички знаем, че водата е символ на живота. Тя е вечен елемент на този свят. Ето защо водата е на почет в българските традиции от стари времена. Тя е включена в редица обреди и обичай, възпяване в стотици народни песни. За вярата на старите българи в силата на водата си говорихме тогава с господин Красимир Георгиев, който е психолог, консултант и хипнотерапевт. Любопитното е, че той ни разтълкува традициите за нашенци от психологична гледна точка. Нека видим кратък откъс от гостуването му в фолклорна трапеза. Да се насочим към някоя конкретна българска традиция. Например, когато човек се изплаши от нещо, близките му дават да пие чаша вода. С какво водата помага? Водата пречиства токсините от организма. По този начин помага да работи ума по-бързо и по
Ясно, ако пиете повече вода, това ще се случи. Хората, които не пият достатъчно вода, имат много често физически и психически проблеми. Отделно от това, водата в първоначалната си форма има неутрална структура. Науката е доказала, че тялото не е изградено от над 60% вода. Изпитвайки страх, ние променяме структурата на водата в тялото си. И когато някой подаде вода, той реално подава вода заредена с любов, подкрепа и грижа, с която променя структурата на водата в нашето тяло. Вече стана дума за пиене на вода. Затова тук е мястото да кажа, че нашите предци са направили изключително много крайпътни чешми. За изворите и чешмите съществуват много легенди. Те се славят ту като самодивски, ту като хайдушки. Според народните поверия, всеки воден извор има свой стопанин, който е пазител. В образа на някое животно или на сянка с свръхчовешки свойства. Защо според вас, като психолог, имаме такава традиция да се правят чешми? Въпрос на чест ли е някой да построи чешма в услуга на жадните пътници? По някакъв начин, хората, които са искали да останат в историята с построяването на чешма, са знаели една тайна, или тайната на водата. Че всъщност, когато водата, която са хванали от планината и са я направили на чешма, не само помага на изморените пътници да продължат пътя си, но и се грижат за продължаването на живота на планетата. Защото все пак знаем, че 2/3 от планетата ни е вода. Продължаваме с припомнянето на най-интересното от фолклорна трапеза. Първия брой на нашето предаване за месец август посветихме на едно изключително интересно кулинарно събитие. То носи името Кулинарна работилница и се провежда в град Хисаря, в рамките на ежегодните юлски празници за града. Екипа ни бе на място и засне едни от най-интересните щандове, представени на събитието. Показахме ви уникални местни продукти, ястия, сладкарски изделия и напитки. В кулинарната работилница участваха всички селища от община Хисаря. Те се включиха в благородната инициатива за събиране на средства за възстановяване на една от емблематичните места в Хисаря – колонадата, разположена в непосредствена близост до центъра на легендарния град. Днес ще припомним три от интервютата, които излъчихме през месец август. Добър ден! Добър ден! Бихте ли се представили? Казвам се Цонка Пачева и съм секретар на читалище Соколов 1919 в село Паничери. Участвате в кулинарния конкурс. Какво точно представлява това събитие? Каква е неговата идея? От няколко години община Хисар по време на празниците на града организира такава кулинарна работилница. Вече от 3 години тя е с благотворителна цел. Всичко, което сме изработили, по принцип представят повече читалищата, всичко, което сме изработили от тях, продаваме като символична цена, но парите, които събираме, са за възстановяване на тези фрески, тук, които виждате над колонадата. Смятам, че това е една много добра идея, защото има така устойчивост във времето. За трета поредна година е това нещо. Иначе от доста години започнахме като традиция с кулинарията и смятам, че се забавляват по време на празниците на града всички. Тази година какво представяте? Тази година имаме доста разнообразни така неща, традиционни, които си ги правим типично в село Паничери. Това са сърми, с зеле, баница, сладка баница, солен кекс, пиле с ориз и зеле, пита, традиционна за селото ни, лукумки, сладък кекс и сладкиш. Надявам се на посетителите да им е интересно, да им хареса, продавам и нещата. Вече виждам, че има продажби. Да, да, доста. Бихте ли казали рецептата на едно от тези ястия, което вие се изберете, според вас, което е най-специфично за селото? Ами, най-специфично е, да, защото по принцип традиционно си е погачата в село. Нямаме празник, в който да нямаме на масата такава пита. Тя си е съвсем обикновена. Сега сме направили малко по-различен начин, за да може, нали, да я продаваме, да бъде, нали, във вид на така напитки. Иначе приготвя се от брашно, мая, сол и това е, нали, което е няма. Сега с малко допълнение с сосам,
с сусам и кашкавал. Благодаря ви за това интервю. Живи и здрави да бъдете и успешен ден днес. Благодаря на вас. Аз съм Инка Плювкова от читалището в Старо Железаре. Тук сме на кулинарен фестивал. Подготвили сме различни вкусоти. Баници, сладкиши, част от тях вече разпродадахме. Освен това, за младите домакини сме подготвили и ръкохватки. Имаме оригинални лъжички с рецепта подправки, старожелезарска чубрица специално приготвена. Това е част от нашия дом на традициите, където представяме тези неща. Имаме кърпи за хранени, месалчета, турби за покупките. А това са жените, които са направили вкусните неща. Виждам, че баниците преобладават като чили. Баници беше с тиква, с зеле, с сирене, сладка баница. Почти вече свършиха. Имахме ястия, имахме печена патка с кисело зеле, пилешко сурис, прясно сирене, прясен кашкавал краве, кисело мляко, овче. Но свършиха. Имаме една характерна сватбарска каша, която може да опитате. Бихте ли ни представили сега и трапезата, която сте подредили за този конкурс? Трапезата ни е разнообразна, като имаме от салати, основни ястия, до десерти, лозови сърмички, тутманик. Това е месо, хармоник се нарича. Пълнини пресни картофи, тиквички. С кое най-много се гордеете? Гордеем се с традиционните ястия на село Красново, които са правени през миналото. Това е зелен фасул с джанки, некавардисън, който много са го готвили тогава. Това е таратор по време на жътва, от вода, оцет. А това е жътварска басма, вода с оцет и захар. Това се по време на жътва се употребявало това ядене за утоляване на жаждата, може би. Печена цигулка, как се приготвя? Това е традиционно старо ястие, което аз съм научила от моята свекърва. И сега от 5 години съм и председател на читалището, 38 години работих като библиотекар. Традициите гледаме да ги спазим. Тази тиква се нарича печена цигулка, но по принцип може да се изпече, да се издълбае. Първо се издълбава, изчистват с семената и с една лъжичка тънките нещица около семките се почистват, измива се тиквата, леко се слага да се свари, изважда се и тогава се слага да се запече с меден сироп, за да бъде по-вкусна. Поръсва се отгоре с канела и след като се изпече, изважда се. Ако няма време домакинята да я изчака да изтине, тогава предварително е приготвила плънката. Състои се от следните неща. По принцип се слагат всички видове сладка, но обязателно трябва да има стафиди, орехови ядки и да, ако се сложи повече мед вместо захар, която е и в сладката преобладаваща, тогава вкусът е съвсем различен. Заради това да бъде и малко по-кисел вкус да добие, нашите баби някога са сушили джанки. И сушените джанки се нарязват на парченца и стафидите си са стафиди, но тая слива дава специфичен вкус на самата тиква. От нея, ако е по-дълга цигулката, може да се изреже и лък на същата. А ако домакинята счете, че за съдинката, в която ще се предложи, не е достатъчно, издълбава и дръжчицата там в другата страна, издълбано по същия начин се приготвя, напълва се със сладко и това е всичко за печената тиква. Ива Лиляни думаше, Лилено моме хубава. Питат за
поглежда. Като припомнихме малка част от първия брой на фолклорна трапеза за август, е време за втория. Във втория брой, излъчен през втората седмица на август, ви показахме и разказахме за едно изключително интересно събитие. Великотърновската структура на Единен казашки събор България организира на 15 юни казашки народен събор в близкото до старата столица село Леденик. Целта на инициативата бе популяризиране на казашките традиции, бит и култура. Съборът включи и концерт, в който взеха участие самодейни фолклорни колективи и индивидуални изпълнители от читалищата на различни села в общината. Самодейците пяха по две български народни и една казашка песен. Освен това, по време на самия празник имаше и кулинарен кът, на който бяха изложени специалитети от казашката кухня. Добър ден! Добър ден! Ще ви помоля първо да се представите. Казвам се Красимир Василев. Потомък съм на донски казаци от Русийска федерация, Станица Вьошенска, Ростовска област, селото на известния писател Михаил Шолохов. Днес сме се събрали тук, нали, по хубав повод и приготвяме тия вкусни ястия, които очаквайте да опитате, нали. Нека да ни кажете как точно се нарича това, което приготвяте, какви продукти включва. Това се нарича руски шашлик. Той се приготвя по много специфичен начин. Тайната е в маринатата, която се приготвя самото месо. Той е, приготвя се последния начин. Специфичното е, че месото трябва да престои максимум 24 часа, естествено хладилник. Включва самата марината, бусилек, чубрица, бяло вино, дафинов лист, бахар, черен пипер, сол естествено, нали, като подправка, и оттам месото бива много, то е специфичен и пикантен вкус, ако използваме лютиво, защото, нали, има и такива подправки. Самото месо какво е? Самото месо свинско, да. Врат, по принцип най-хубавите шишови се правят от врат, но може да се направят и от плешка обезкостена, бут също. Месото естествено не трябва да е старо животно, трябва да е младо, крехко и прясно, най-вече като се закупува. И няма, това е тайна. Съчетавате с други продукти? Съчетаваме, да. Значи, когато се нанизва шиша, аз ви казах, редят се по избор на готвача. Всъщност всеки готвач има тайна. И то каква тайна? Смисъл, техника и начин на работа. Може да се комбинира с месо, гъбка, лук, в случая, чушка, домаче, лимонче, маслинка, едра, ако има. Така. И сланина, най-вече сланина. Руска натурална е саль. Всичко това се пече на скара? Пече се на умерена скара. Постоянно трябва да се внимава да не пригори, да се обръща няколко пъти, като е желателно и да се похлупа самата скара при начина на изпичане. Месото получава задушаване и умеква още повече, става крехко и много ароматно. И удобно за смилаемост, нали, за консумиране. Да.
Това е, да. Свързано ли с някакъв празник, на който задължително се прави или не? Във всеки руски дом, във всеки повод на събиране, това нещо е актуално, нали? Да се събереш ти на руска маса, да седни с руска водка и да нямаш шашлик, това е... Непростимо. Непростимо и немислимо просто. Да не си го помисляме даже. Дай Боже. Ще ви помоля за пожелание към организаторите на този събор. Той е първия. Ами, дай Боже още дълги години да се очертава, нали, в нови начинания, така както тук, нека да има и навсякъде в околността и в близките нам окрази, като национален мащаб даже. Това е много, много добре и за развитието, и за на внимание младото поколение, което обръща голямо внимание, всичко му е интересно, гледа, нали, кое как се приготвя и какви са тия чичковци с тия униформи и пагони, така че нека да не се забравя историята. Има смисъл в това, което правите. Благодаря ви много за интервюто. Хубав празник! Да, благодаря и на вас. Лек ден ви желая! Събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Брой издания 4. Място. Балканите, България, град Хисария. Време. От 4 до 8 юни 2015 година. Организатори. Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели. Осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Сега продължаваме с припомняне на темата, разгледана от нас в четвъртия брой на предаването през август 2014 година. В четвъртата среща за август си говорихме за зеления фасул и ви предложихме няколко рецепти за неговото приготвяне. Сега само ще припомним здравословните му ползи за човешкия организъм. Пресният зелен фасул има ниско съдържание на калории без наситени мазнини, голямо количество от витамини, минерали и производни растителни микроелементи. Освен това, той е богат и на хранителни фибри. Благодарение на тези фибри се намалява и нивото на холестерола в кръвта. И още, този любим на мнозина от нас зеленчук съдържа учудващо голямо количество от витамин А и много от полезните антиоксиданти. Тези антиоксиданти помагат на тялото да се пребори с свободните радикали и болести при хора в напреднала възраст. Зеленият боб също така подпомага здравословното функциониране на зрителния апарат. Заради съдържанието на витамин B12 и фолиева киселина, много често е използван по време на бременност за предотвратяване на различни дефекти на плода. Зелените шушулки на зеления фасул съдържат големи количества витамин B6, тиамин и витамин С. Знаете, усвояването на храни, богати на витамин С, се противопоставя на инфекциозните болести и свободните радикали. И това не е всичко. Желязо, калций, магнезий, манган и калий – всички те благоприятстват функционирането на метаболизма и се намират в много добри количества в зеления фасул. Калият е важен елемент, който контролира сърдечния ритъм и кръвното налягане. Това беше през август. Какво се случи през септември? Прелитаме направо към третия септемврийски брой. Причината е, че тогава говорихме за френското грозде. До този момент темата за този прекрасен плод не бе засягана при нас. Ето защо решихме да отдадем заслужено внимание на него. Положихме усилия и се запознахме с голям обем информация за френското грозде и се оказа, че този плод има благотворно въздействие върху човешкия организъм и никакъв
никак не е излишно да се запознаем с всички здравословни ползи, които той носи. Днес накратко ще ви припомним най-главното за бялото, червеното и черното френско грозде. Касиса или още черното френско грозде. Сведенията за него сочат, че то е сравнително млада култура. Смята се, че не е била позната в дълбока древност. Една от версиите за неговата родина е Коринт, поради английското название на плода Корант. Други сведения сочат, че произхода на касиса е Тибет, а е внесен в Европа преди около 400-500 години. Истински оценен е, когато откриват неговите лечебни свойства. Факт е, че червеното френско грозде не е висококалорично. Това веднага го прави предпочитан плод от хората с наднормено тегло, защото означава, че може да се консумира неограничено. То е ароматно и се ползва за приготвянето на желета, сладка, конфитюри, мармалади, сокове, мусове. Плодът е богат на витамин С, П, А, на желязо, на калий, йод, захари и киселини, хранителни влакна, дабилни и пектинови вещества. За плодовете на бялото френско грозде се твърди, че са извор на полезни вещества – органични киселини, витамини, захари. За разлика от черното френско грозде, бялото е много богато на пектинови вещества, които допринасят за желеобразната форма на преработения продукт. Освен това, пектиновите вещества влияят благоприятно на кръвта и помагат за извеждането на солите на тежките метали от организма. Отново, в сравнение с касиса, бялото френско грозде съдържа 5 пъти по-малко количество витамин С, но пък съдържанието на калий и желязо е по-високо в сравнение с френското грозде с черен цвят. Бялото френско грозде е богато на микроелементи – калий, фосфор, калций, магнезий, натрий, желязо. Витамин А допринася за повишаване на имунитета, засилване на зрението, стимулира клетъчния метаболизъм. Високата концентрация на витамин П в плода оказва благоприятен ефект върху състоянието на кръвоносните ни съдове. След видяното до тук е време да оставим финала на днешната среща. Преди да се разделим обаче, искам да ви напомня, че и следващия път ретроспекцията на фолклорна трапеза от 2014 година ще продължи. Тогава ще обхванем последното, четвърто тримесечие на 2014. За сега от екипа на фолклорна трапеза. Довиждане!